клуб 7000. Девит Уилкерсън, 1 март 1980 г. Оставил съм си обаче в Израиля 7000 души, всички уния, които не са преклонили колена пред Ваала и всички, чието уста не са го целували. Трето царе, 19.18 Имам чудесни новини за всеки християнин, който е обезкоръжен от апатията и безпожието в тази нация. Имам чудесни новини за всеки християнин, който е обезкуражен от апатията и безбожието в тази нация. Нека да се знае, че независимо от това колко зло и корумпирано става обществото, независимо от това колко много християни правят компромиси, без значение колко падат в грях, Бог все още има богъщ остатък, който е свят, отделен и варен на него. Много е лесно християните да бъдат излъгани, че Сатана печели войната срещу светиите и че пророкуваното за последните дни отпадане е докоснало целият Божий народ. Библията наистина пророкува, че в последните дни мнозина ще се отклонят, че хората ще обичат удоволствията повече от Бог, че любовта на мнозинството ще охладне, че злите хора и съблазнителите ще се умножат повече и повече и че Сатана ще обяви война на светиите на Всевишния. Също така е истина, че Сатана, като ревящ лъв, ще обикали с много гняв, търсещ да погълни жертвите си. Враговете на Бог вече се опитват да излъжат и се блъзнят всеки истински последовател на Христос. Адът е развързал всичките си сили, надявайки се да удари и унищожи вярата на Божите избраници. Но аз вярвам, че Святия Дух има славно и окорозително славо за църквата си. Истина е, че не всички хора отпадат, съвсем не точно сега Бог издига множество осветени светии, които се изправят срещу идолопоклонството в наши дни. Те са толкова пълни с любов към Христос, те са готови и съгласни да бъдат преследвани заради вярата и посвещението си. Клуб 7000 Илия току-що беше избягал от заплахите на Езавел, злата жена на цара Хав. Бог го намери криеш се в пещерата на понената Хорив и Бог му каза, Илия, какво правиш тук? Или е този велик пророк на святост и праведност, толкова ревностен за Божията слава, беше абсолютно отчаян от моралният опадък, който преживяваше народа му. Със свято възмущение ли отговори. Господи, аз съм ревностен за славата ти, но Твоят народ е оставил словото ти. отарите са изпочупени. Служителите ти са преследвани. Само аз останах. Само и единствено аз и ето. Те идват за да заловят и мен. На пръв поглед Илия имаше добри доводи. Обществото се приближаваше към катастрофа. Правителството беше най-злото и подло в цялата история. Библията казва, Ахав направи Яшера, тъй че от всичките изрилеви царе, които бяха преди него, Ахав извърши най-много да разгневи Господа, изрилевия Бог. Трето царе 1633 Правителството всъщност тласкаше народа към идолопоклонство. Езавел беше най-злата царица, която някога беше сядала на трона. Тя мразеше Бог. Беше решена да убие всеки последовател на Ехова. Беше ужасно време на преследвания, безравственост и лудост. Божиите пророци трябваше да се крият в пещери и да бъдат хранени от споделящите скръпте. Цели банди от зли хора скитаха из страната, разбиващи отарите на Бог и избиващи свещениците му с всяка религиозна свобода беше свършено. Езически светилища се храниха от прелюбодействената поход на нацията, чийто народ се беше предал на грях. И ето, че дойде върховната обида към Бог. Езавел беше заповядала най-известният Божий пророк Илия да бъде убит. Илия беше решен да устои до край. Макар цялата нация да беше изоставила Бог, той щеше да остане верен. Но Бог нямаше да поздрави този криеш се пророк, защото точно в този момент Святия Дух вече се движеше из земята. Младият Елисей вече чувстваше първите потници на Божията ръка върху себе си. И уй, силен млад революционер, вече нервно очакваше да обяви война на корумпираната и безбожна земя. Голямо морално пробуждане щеше да се случи и Бог скоро щеше да хвърля завел на кучетата и да премахне злите водачи. Но сега идва истинския шок. Илия беше най-подробно осведомен от Бог. Имам 7000, които не са направили компромис. 7000, които не са се предали на заобикалящата ги корупция. Те не са изкушени. Те са мои. Не само тримата млади мъже, Иои, Азаил Ио и Елисей. Не само Шепа, един тук, друг там, но хиляди. Бог се опитваше да каже на Илия, че имаше хора поставени на ключови позиции из цялата страна, вярващи, стоящи здраво и вярно, въпреки корупцията около тях. Доскоро и мен ме занимаваха същия род мисли, които докараха Илия до отчаяние. Виждам как материализма изпояжда духовния ни живот. В мен се надига праведен гняв, когато видя как хомосексуалисти, разпространители на порнография и подземния свят парадират с беззаконията си. Виждам компромиси, подревни стандарти, хладкост и отстъпничество, колебливи християни, разговарящи с лоши хора. Синдикатите са пълни с корупция. Правителството е опетнено с скандали. Църковни съновници се надсмиват над святите стандарти на основателите ни. Понякога ме си иска да се изправя и да изкръщя. Събуди се Америка. Идва съд. Бог ще ни накара да си платим за насилието и мерзостта. Виждам, че на нацията не се случва онова, което Илия виждаше да се случва с неговата и някои християни ще се крият, както се кри и той. Напоследък, обаче, Бог ме окоръжи да отворя очите си и да видя великия призив към светии, който се случва в момента в това наше време. Бог каза на Илия, хиляди не са преклонили коляно. На нас, мисля си, той казва, милиони не са преклонили коляно. Слава да бъде на Бог, че не сме мъничък остатък, не сме мълци на верните. Ние сме армия, измито в кръвта. Множество от всяко обществено положение, непреклонно и безкомпромисно в напълно полудял свят. Сатана би искал Божият народ да си мисли, че броя ни бързо се стопява. Той иска истинските вярващи да мислят, че бошенството вече е ранено, така че страха да ги накара да се изпокрият. Не вярвайте на лъжите на Сатана. Бог все още работи, излива святия си дух и привлича към себе си гладни сърца. При целият този материализъм, отстъпничество, любов към лекото, притеснение за успеха и светска печалба, Бог призовава хора, които изкореняват земните си корени и които се подготвят за завръщането на Господ Христос. Историята повтаря себе си. През първите 300 години църквата преживява 9 систематични преследвания. Първото беше при император Нерон, след това Домициан, Траян, Марк, Северус, Максимилиан, Деци, Валерии и Аврери. Между всички тези преследвания църквата имаше между 30 и 50 години покой. Църквата винаги живяваше добрите си периоди по време на преследванията, а най-слабите, когато беше приятелски настроена към света. Исторически проучвания сочат, че от 225 г. след Христос до 303 г. след Христос църквата се радваше на почти 50 години на толерантност и мир. По времето на този период християните имаха недостигната и до днес степен на просперитет, като в същото време преживяха страхотен срив в простотата на Евангелието. Бяха построени красиви църковни сгради из цялата империя, с цялото им архитектурно величие. Цветни одежди и светещи съдове от злато и сребро бяха въведени в службите на поклонени. В обществото е било модерно да се присъединиш към християнската църква. Дори съпругата на император Диоклециан, както и дъщеря му, са били членове на църквата. Християните са се издигнали до високи позиции дори в имперския двор. Имали върховна власт в провинциите и във въоръжените сили. Но 50-те години просперитет и лек живот довели до обичайните последствия. Вярата и любовта западнали. Пропозели гордостта и амбициите материализма обсебил хората, миряни и служители. Духовенството се е разлагало от гордост, лукс и алчност. Сиприян, Божият епископ на Картич, описа Понеже божествените постановления за живота бяха нарушени по време на дългия период на мир, Божият съд беше изпратен да възстанови нашата паднала и дремеща вяра. Забравяйки какво правеха вярващите по времето на апостолите и какво би трябвало да правят, християните се трудиха с ненаситно желание да умножат земното си имущество. Много от епископите, които би трябвало да служат за пример, изоставиха призива си, за да се отдадат на земните си грижи. Тъжният ефект от спокойствието в света и просперитета беше слаба, обезварена църква. Ревнувания и разногласия раздели църквата и така започнали ереси. Така че за пореден път Бог трябвало да позволи преследвания на хората си, за да ги пречисти. Почти ненадейно император Диоклициан се разнивил на християнството. Църквата била ударена от преследвания още веднъж. Това било най-голямото преследване в историята на църквата и продължило цели 10 години. Около 24 февруари 303 г. след Христа, бил издаден декрет, който искал разрушаването на всички християнски църкви. Били забранени всички религиозни събрания, а всички свещени книги изгорени. Били издигнати езически отари и всички, които отказвали да се поклонят пред тях, били убити. Християните, които не се отрекли от вярата си, били пратени в затвора. Собствеността им конфискувана, а привилегиите им анулирани. Цели множество били измъчвани и всички свещеници били задържани и пратени в затвора. Най-просветените християни, които оцелели, били продадени в робство и пратени в мините, където с тях се отнасяли като животни. Но точно огънят от това отвратително гонение се от цяла армия от дремещи и светии. Злият Теранин не преценил добре ситуацията с кървавите си укази, той смятал, че църквата, лишена от богатството и спокойствието си, просто ще се отрече от вярата си, от страх ще започне да се поклане на идолите. Императорът бил хитро уради на сатана. Преди да започне да преследва Божият народ, той първо източил духовната им сила като ги ласкаял, довел ги до общения с кралския двор, обогатил ги с красиви сгради и време на просперитет. И точно когато Сатана си мислил, че е престрастил църквата към лукса и спокойствието, точно когато смятал, че е корумпирал духовенството, точно когато християнството и езичеството се помирили, той ударил с злия скиптър на яростните гонения. Това вече било битка между Бог и дявол. Сатана бил решен в тази 303 -та година след Христа още веднъж да избие християните. Вместо това той събудил спящият великан. Духът на мъченичеството се възродил. Въпреки, че някои били твърде слаби духовно за да оцелеят, много християни, които допреди стояли в леглата си спокойствие и лукс, радостно приели плечкосването на вещите. Младите хора станали силни в Бог и имали радост по време на жестоките гонения. Служителите за пореден път станали мощни в молитвата и вярата. Светът изгубил цялата си привлекателност и Божият народ бил свързан отново в единство и любов не след дълго християните смело излезе напред и предложили да умрат за Христос. Готови ли сме за идващия потоп? Църквата отново се радва на 40 годишен просперитет от времето на последното световно годение. Ще могат ли християните, които карат скъпи коли и живеят в разкошни домове, пълни с всевъзможен лукс, да преживеят загубата на всичко в името на Христос? или удобният ни начин на живот ще ни превърне в духовно хилави, които най-сетне ще се преклонят пред модерните идоли. Несъмнено, много обичащи веселбите алчни християни ще отпаднат, когато нещата станат трудни. Но Бог окоръжава сърцето ми съзнанието, че точно сега Святия Дух издига най-посветените и осветени святи хора, които църквата е виждала някога. Навсякъде в тази страна говоря с много вярващи млади хора, които са отгледани в лукс и удобства, но не се вълнуват въобще от материализъм. Те желаят да дадат живота си, тялото си и душата си на служението на Христос. Християни навсякъде от всички възрасти изглежда се уморени от вещите и вместо това търсят по-дълбокото взаимоотношение с Господ. Има един по-голям глад за святост, Цели множество оставят на страна чашите с вино, блестящите си безбожни съблазни и отчистват живота си от компромиси. Нека ви кажа какво ще не струва да сме победители в предстоящите времена. Първо. Обрязано ухо и обрязано сърце. Коро във врати и с необрязано сърце и уши. Вие всякога се противите на Святия Дух. Както правиха бащите ви, така правите и вие. Деяния 7.51 Стефан изказа тази мисъл. Можете да наричате себе си Божие дете, но си противите на Святия Дух. Вие сте и натливи в сърцата си и ушите ви не са осветени. Виждам това противене на Святия Дух, на където и да се обърна. Уши, които продължават да си натят, не желаящи да се отрекат от света. Това поколение е запушило ушите си. Като че казват, дадох на Исус сърцето си, но ушите ми са си мои хранят душите си с безбожна езическа музика. Дори народната музика е станала аморална, порочна и мръсна. Бог трябва да ни покаже, че да я слушаме е също толкова лошо, колкото и да я гледаме. Щом вярата идва от слушане, глупостта идва също от слушане. Но ние сме такива войнати, толкова противящи се на Святия Дух. Реакцията ни е, що за святост е това? Слушането на рок или народна музика не ми вреди ни най-малко. Бог ме изобличава, казвайки ми, че не мога повече да позволявам на необрязаното ми ухо да замърсява сърцето ми. След което да стана и да говоря за това да се предадем на Исус. Второ. Противете се на света. Павел, говорейки на евреите, каза: Спомнете ли си как издържахте големи страдания? Как радостно приехте разграбването на имота си? В един смисъл това означава, че имотът им е бил конфискуван, но по-скоро иска да каже, че този имот им е опротивял. Те погледнаха всичко, което притежаваха и казаха, тези неща са ми плячка. Плячка означава, че те са загниващи или разпадащи се. Благодарете на Бог за нещата, които имате, но гледайте на тях като на разлагащи се и загниващи неща. Навсякъде и Стария Завет вражески армии бяха наричани плячкосващи. Искам да ограбя сам себе си. Искам всичко, което притежавам, да ми опротивее. Искам да ми опротивее светската музика, да ми опротивеят светските развлечения, да ми опротивеят светските приятелства. Колкото по-противен ми става света, толкова по-сладък ще ми стане Христос. Спомнете ли си тримата мъже, които се оправдаваха? Те не можеха да присъстват на тържеството, понеже единият си беше купил земя и трябваше да приключи сделката, другият си беше купил волове и трябваше да ги изпробва, третият се беше оженил и искаше да ходи на меден месец. Бог не се противи на това да имаш земя, волове или да се ожениш. Грехът им беше, че поставиха тези неща на първо място. Не трябва да спреш да спортуваш или да си продадеш колата, или да спреш да се виждаш с приятелката ти. Но Исус трябва да е на първо място. Толкова нагоре в класацията, че останалото да не може да се сравнява с него. Трето. Приемете всичко свързано с Исус много насериозно. Исус ни призовава да изтрезнеем. Библията много говори за трес в ум. Павел казва на Тит: Така и потомците увещавай да бъдат разбрани. Той също говори за сериозно отношение, за искреност. Петър предупреди християните. Затова препашете се през чреслата на вашите помисли. Бъдете! Първо Петрово 1.13 А краят на всичко е наближил. И тъй живейте разумно и трезвено, за да се предавате на молитва. Първо Петрово 4.7 той не говори за това да станем сериозни, в смисъл за липса на хумор. Той говори за това да приемем нещата на живот и смърт. Толкова сериозно. С други думи, престанете да си играете с играчки. Краят е наближил. Почнете да се молите. Живейте като хора, които си тръгват от тази земя. Бог призовава всички християни. Изчистете действията си. Изчистете разговорите си. Обрежете ушите си. Приключете се с земните си дела. Влезте в Словото. Върнете се към тайната стечка. Виждам, че се задава нов тип християнин, по-свят, по-посветен и по-силен в Господ, от когато и да е било до сега. Кой е този светия на последното време? Той излезе от голямата скръп, от търсиробството на вещите. Той е трезвен по време на лекомисли и лудост, гладен и жаден за Бог. Напълно отрекал се от удоволствията на този свят, но желаящ да страда за Христос.